Днес ще анализираме моите грешки от една загуба на Dust 2 в Faceit. Тук сега не спалнаме. Още нещо на шорта, нашия шорт. И падна. Защо? Той така трябваше нищо да убивам повече хора. Да, така трябваше. Така трябваше да тако. Ще ти го направих така за. Така сме някакъв диабай. Пълно да намеря кил. Нямаме инфо, взели сме лонга, значи не сме лонга, не сме шут. Те и чот нашите не слушат. Това си изключих сега, е бе, нямам, аз нямам така. Те и така, им давам саппорт флашки. Бим за лонга, те защо не стават лонга? Тук трябва да станат лонга в тази, да, реално. Само че трябваше по-рано да са там. Ако бяха по-рано, можеше да взимат кил, аз взимам този кил и ставам и две в нещо си. Да. Пак тъпотията. И така им ковам да взимам лунга пак. Флашки. Лоши е да. Аз ще много лошо го взимат, който седмичката. Смокнах така, защото нямахме инфо за мид. Знаеш ли защо са два лонга? Така трябва да е един лонга. Така флашка. Ето нямам шанс да убиете и по-хубаво се крие. Така гледах да битна за нашия. Изобщо не трябва да съм толкова на зарядка. Трябва да съм толкова съм зарядка. Да, изобщо така бях. Защо отивам на зарядка, като може да гледат къщването и няма вид. Така гледам типично по-спално, бе. Те нямат лонг човек. Паля, чакам флашката, взимам си смокчето. Тук им ковам да го тигат на моите рандомите. Те са ми добри. Те са за шорт, имам лонг. Така между другото може да не набивам, принципа ма рискувам, защото тък се плея. Тук убивам мид. То сега ще го убия така. Убиваме се крия или убивам втория. Ясно. Пак май бе така, така трябва да взема рунда. С 2 кила взема рунда така. Че пак се търсят някакви килови така в ойба или кой тук движи и се стрела. Що са, че са движа като ботте и да стрелял, не знам. Май е не екстремното. Значи да оня рун трябваше да убие да се крия. Или да убия първо този ни бъгли надолу. Трябваше да проверя. Да проверя долу, ама. Така за кого кара. А тук е лошия, ама караш да го бусна. С мен е дете на кара да го бусна и крекоста. Аз не исках. Нашия умира на средата. И така, да. Така пак, че вземем един от тази ситуация с 5 сама аз дори. Ай, се облегни малко и скъйте. Паля си тук. Е, гледай, като го вземем хубаво лонгашко, стане му е задът. Ама защото сега аз трябва ходя там. Като няма спал. Тук са. Тук сме добри.
Само то скупая на кола ми въпрос. Значи, кой тройката? Така с... Тогава пасивно, защото имам кил. Окей, не, не. Тук просто... Да, те я знам през смок. Искай да помогна. Това на късмет я извади наша. Трябваше просто да изчакам или да мина по кашоните, като флика смокнаха. Оо, правя тук е. Обърках смока. Направо тук съм сатил отново вече си. Много лесни. Чекам право. С едно съм го отново, къде метам смок. Значи ще взема килът и добре. Тук трябва да се пускам за тях. Аз нямам инфо, че са влезли ми да зад и ти чекам бавно. Една ще казва вече къде бях топ мид. Тук играем с флашка, тук хубаво изигра. Аз чистя късия на нашите, и ти чистя другия. Тук вземем и лонга като цяло. Моли, флашка, ще сме двама. Смокам го и го оставям. Ма... Ага. Те ще влядат, да. Ясно. Задна малка така. Да, майчин кона. Това на сплит на ад. Това набива мит на повенство. Тук тайминга го загубиха, но... Не, аз си чакам нещо. Да, тук влизам, плантвам. Тук иска да видя инфо. Е, вече според ситуацията се играй. Ако да го гледам. Тук май искам да пикна лунга ли виж? Те са двама още, нашия ма флаш. Да, така нашия ма флашна и имам две генерати и сам дед и аз. Това беше. Ах, тук нещо много закъснях. Защо минавам ти? Пак тилт, тук е само тилт. Защото как да обикаляме, губя тайминга. Как не го видях. Тук не го видях. Тук мога да взема 2 кила изи. Защото ги чакам, ама не мога бия просто. Тук заместя наче. Тук имаме спон за биколите. Да, той е бикъл. Ти отим на малка. Да. И нашия фил на смолка врете така. И аз фил най да се кача. Принцип гледам има някой друг ми стик, дет съм го направил, някой друг грешка, дет съм я направил загади. И ето. Аз ще му казах тук, че не бият. Така хубаво му вземам кила на тос. Пробегавам да няма втори да ме търси, що е имал. Имал, аз съм го, как го сетих. Така хваща на нашите да излязат. Той е снайпер. О, така пълен мес беше. Да. Така голям хаос. Да, гей. Тоз бейтва, тоз не пиква, ни без флаж, без нищо. Аз ако пиквам ти, без да съм сложил мегника, дим бог знае.
Не, той някаква напоетика като са. Така трябваше може би да сломя някъде да пробвам да убия там, защото е сега. Оооо, то спик, така не трябва мога да... Мога да му уби. Те са да. Така ви... Така клона... Не, ми тейк някакъв хайд клона. Или ли, това ми да ходим... На той не изгърви от топ ми така. Ми тек майм конах, така някакъв. Аз ковах, ама то не са такова. Ти. Така. Вземе лонг и не може да отидем. Аз къде лоши. Много се забавяме така, няма кой да влезе. О, така, не го чекам като хората, човек, що ти е.